Здравейте! Ето ни в третата част за естествения отбор. Мисля тя да е за любовта в естествения отбор. Първото нещо, което се сещам, е за едно изречение в книгата на, може би, един от най-добрите български журналисти. Това е Георги Неделчев. Той казва: винаги уискито ще има хубав вкус, винаги ще харесвам хубавата музика и винаги до мене ще има чифт женски крака. В книгата му 5 години в Playboy. След което той напусна Playboy и мисля, че не е вече в същото обществено положение. Въпреки добрият му опит с жените, 5 години Playboy, така да се каже, мисля, че малко ги е подценил. Малко е подценил естествения отбор. Естественият отбор е променил жените. Тези чип женски крака преди 10 години ще мислят по един начин, защото над краката има и глава, която мисли, която има телефон с Фейсбук, която разсъждава по правилата на естествения отбор. След 10 години или след още 10 години пак може да има чиф хубави крака. Но вече те ще мразят. Защото естественият отбор ще ги кара да изчисляват. Наказва: този човек е на толкова години, има толкова пари, толкова е постигнал, толкова по толкова, колко заслужава. Жените, за тях не е проблем да правят полуфакт, като мразят. Или като просто не им пука. Това, ако гледате съвременните еротични филми, колко са красиви хората, но те са много студени, много пъти те просто се мразят или са си досадни един на друг и просто правят го това нещо, за да направят добро представление. На практика не им пука за никой. И на мъжа, и на жената. И все едно няма удоволствие, няма емоции, има само слемеж за развитие. А слемежа за развитие много пъти пак е естествен отбор. И любовта в тази нова ситуация естествено побеждават най-силните. Тези, които най-добре изчисляват годините, физическите си дадености, които могат да подсилят, за да нанесат своят удар, за да могат да извлекат максимална печалба от тях. Това е. И една интелектуалка или един интелектуалец в цялата тази месомелачка трудно ще оцелеят. Затова интелигентни жени в хубави професии трудно, нали, намират мъже. И както интелигентни мъже с хубави професии трудно намират жени. Или накрая ги намират курви, които ги смачкват. Защото нищо не може да се опре на една курва. А българските курви могат да огъват железопътни релси. Те са максимално силни и брутални. Тяхната сила е легендарна. Могат да ударят навсякъде, по всяко време и всеки. Ударът им е невероятно силен. Оттам стигаме и до една реплика на Варлам Шаламов. Много просто. Не може да си представите колко убедителен довод за един интелектуалец е една най-обикновена курва. Това показва, като се абстрахираме, нали, от тези междуличностни оценки и отношения, е, че естественият отбор е много по-силен от всяка интелектуалност и духовност. По проста причина е, че никой не му се умира. Естественият ти отбор гарантира, че по неговите права ще бъдеш по-дълго време жив, на моменти ще се чувстваш добре, няма да си щастлив, но ще се чувстваш добре и ще може да се размножиш. Така че дори в любовта той присъства. Което означава, че в съвременния живот може би нямаме любов. Имаме размножаване и търгуване на емоции и положение.
Защото любовта е едно огромно надценяване на човек. Слави Трифонов чака любовта известно време, накрая видя, че всяка жена знае, че той е Слави Трифонов. В това няма изненади, няма надценяване. Това е проблема на богаташките синчета. Те вече са богати. Една жена вижда, че е богат. Няма изненада, няма нищо. Притеснява се, ако той не покаже някакъв лош характер или нещо нехигиенично, това я притеснява. Ако го няма, значи всичко е наред. Тя не очаква нищо. Той вече е това, което е. Смачкания бедняк, там също е това, което е. Означава, че романтика и любов може да имаме в едно средно положение, като някой не е много беден, но и не е и богат. Тогава може да има мечти и надценяване. Което е доста странно, но би трябвало да е така. Както казах и преди, хората трябва да си променят живота във всяка секунда. Не в събота на обяд, защото е най-удобно. И да се върнем към първоначалното, Георги Неделчев и чифт хубави крака. Нали, пожелавам му на Георги Неделчев дали да се ожени, да направи голямо семейство, но никога да не подценява жените. Защото жените наблюдават и анализират. Те го правят не защото им е хоби, а защото са много по-добри в естествения отбор. Нормално е жената да е по-добра в това, защото тя гарантира оцеляването на децата. И затова жените не трябва да бъдат обиждани или обвинявани, че са малко по-наблюдателни, са малко по-реалисти. И това е за тази част. Благодаря ви.